Вижте какво сподели веднага след освобождаването му от ареста. Ами да, успяхме да се преборим. Мисля, че те не искаха да напускат, но успяхме с едни процесуални хватки да се освободим от това нещо, защото заповедта за да бъда задържан беше максимално да. Тоест, поне още една година ще бъда задържан за обвинение, което е не само, че е смешно и не е вярно, защото се крепи на показания на двама човека, които работят за една медия, с която аз имам личен конфликт и които заплашваха една жена, която аз си бях правил, бях и оказал помощ с адвокати да й връщаме децата. Те бяха направили едни. Бяха направили един репортаж за нея, после обявиха, че всичко е наред, че са й върнали децата. Абсолютно, абсолютно лично и от това се възползва и господин Валери Симеонов, който стои за това дело, който притискаше съдиите и прокурорите, за да ме държат. Какво мислят хората по това обвинение? Ами смятам, че всеки... Имаше голяма защита, поне това, което видяхме в Фейсбук. Ами смятам, че всеки нормален човек би застанал на моя страна, защото вижда, че аз го правя от сърце и душа и няма за какво иначе да си хвана колата и да дойда на 300 км от Бургас да оправим проблемите в Асеновград. Все пак аз имам жена, дете, но все пак за мен българщината е също важна, затова трябва да живеем в едно чисто и свято отечество и да е много важно какво ще завещаем на децата си. Защото ако един ден децата ни кажат, че ние сме били бокуци, аз не виждам какъв е смисъл да сме живяли. Затова го правя и искам също да се разгранича от много хора, които се правят на патриоти, а пък всъщност не са такива патриоти, когато стане въпрос за пари, когато стане въпрос за влияние и те просто искат да използват тази трибуна, тази популизъм, за да трупат точки по този начин за избори, за партии и така нататък. Аз го правя само за от душа и от сърце. Така че аз на последно място искам да кажа, че въпреки двата месеца, които прекарах в ареста, аз съм млад човек, в Бургас живея, пропуснах морето, пропуснах много важни неща, имам 3 годишно дете, пропуснах 3 години, третата годишна на третия рожден ден на моето дете. Въпреки това аз не съм се оплашил и продължавам да вървя по същия път. Затова ще продължавам да подкрепям българите навсякъде, на всяка точка на България, по какъвто и да е начин. За момента в Асеновград виждам, че се наслои едно ненужно, прекалено голямо напрежение, защото това е един град с много смесено население. Тук има много турци, помаци, много цигани и българи. Тези хора живеят на едно място, затова искам това напрежение да бъде туширано един път за винаги, за да могат хората да продължат нормалния си начин на живот. И тази политика, която беше обърната в момента хората, някои партии да трупат точки от тези проблеми, трябва да бъде прекратено незабавно. Затова смятам, че ще направим някои неща, които ще останат достояние на много хора, които са в тази насока.